Гласувахме активно, победихме апатията, но недоверието в българската политика все още е голямо и не предстои много работа. Това е само първата стъпка за възстановяването на това доверие и на обществения договор. Малко или много, аз съм учуден, но явно това е желанието на българските, така че остава на него да видим дали ще поеме проруски курс или ще продължи все пак прозападната политика. За Радев ми е трудно да се прецени какво може да се очаква от него, тъй като в предизборната му програма и кампания общо взето не изрази никакви конкретни идеи как смята да управлява и какви точно мерки да предприеме за справяне най-вече с олигархията, която дори не можа да назове.